И така, здравейте, приятели! Предполагам, че ме чувате. За първи път снимам на игра и говоря. В принцип спирам звука или пускам някаква мелодийка. Но сега ще говоря и аз когато ще тестваме, ето тази. Направих се така, защото ме кефиш. Тя е за кънтриболовете и излезе съвсем наскоро. Буквално беше преди часове излязла. И като любител на кънтриболовете няма как да не опитаме. Аз съм бял. Аз мога да стена снежни топки. Атакуван съм от Кирджикистан. Странно. Я, какво е това? Готино водка. Unlimited водка Power. Ура за Русия. И така. Какво? Това дори не го видях. Как излезе от храстите. Храсти ли са? Не, аз съм умирачка. Не. Вие не знаете какво мога да направя. Бати. Добре, като... Те контролери са много странни. Не, Unlimited. Вот какъв... Полш. I am tired. Браво на тебе. Че всичките могат да говорят. Освен Украин. Тя не може да говори. Само Украина до тук май не може да говори. Кирджикистан може да говори. Да. О, имаме пари. Сега. Лете, тях се бута да се бият за мен. Не! Лош първи опит. Стига да е, бати. То го очаквах оттам. Този път се погрижих. Така, явно, че отдолу от към Русия много ме бият. Ще мина отгоре. Ще ги пресрещнем. Водката Power. Водка. Водка, Кирджикистан, водка. Кирджикистан не е очаквал водката, която получи. Аз не очаквах това. Русия, но помощ. О, то даже ми пише и процента живот, който имам. 5%! Бати. Си ме само да ме бутнат и ще умра. Но въпросът е, че те са и по-бързи от мен. Аз не мога да им избягам. Не! Това вече не е честно. Не, бати. Не! Това дори не разбрах, че го има. Бати. Не! Защо не мога да отида в Германия? Там има имигранти. Защо не мога да... Те? Трябва да избягам от имигрантите. Да, бягство от имигрантите. Така, бягството от имигрантите. What? Това беше страшно. Страшно неочаквано. Don't you give up about Russia. Чайна. Ах ти! Как чакаш да ме нападнат да напред куши? Така. Убил съм няколко. Време за оцеляване. Вече сме в Малайзия. Вече сме близо до... О, между Индия, Китай и Непал. Аз съм в Еверест. Да. Аз изкачвам върхове. Не идвай, Чайна. Не ти Литва. Стига, каква си ти? Баси. Защо Латвия, Кирджикистан и... Това пък, що нациска Германия? Това въобще държава ли, като го погледнете? Това за мен не е държава. Добре, защо ти си квадрат? Ти си триъгълник. Това е кънтрибол. Понето как се беше скрил надпис? Бял с черни чертички на бял фон с черен надпис. Елай се пи, стреглец, върша такава. Искаш ли да пробваш колко си страшен? Шубеви. Не. Не. Как бяха? Не. О, аз съм боснат. Boss is by the weather, boss is by the weather. Не. Връзят се Чайна.
Ще ви запознавам с полковник Хитлер вас. Хитлер? Полковник? Строй? Строй! Нацистка Германия! Добре, това проработи. Продух. Да. Водка. Limited водка Power. Така няма да могат да ме нападнат отгоре. Не. Ради. Не, още. Отместил. Това дори не можа да ме стигне. Ще изядете пешки, бе, вати. Не, тя чайна. Как може да минава през водата? Аз не мога, не е честно това. Япония е дебела. Аз ще се бия. Не беше ли един? Да. Ти си стой там направо. Аз ще си продължа пътешествието другът. Чао. Не пак това надпис, че ще му отрепаш. Виетнам! Виетнам! Не мога да убия Виетнам. Шит. Това не го помня. Много обича на Америка, но не го помня. Какво пише Герман? Браво, те. Това пише на Филипините. Мрази ги тия островчета. О май гад, аз съм в Австралия, готино. Кенгуру пауър. Кенгуру пауър, кенгуру пауър. Защо няма кенгуру тука? Така не е честно. Така, тук няма кенгурута. Не мога да успея да се докопам до Нова Зеландия. Как се дяволите трябва да се докопам до нея? И мога само да се въртя в това кръгче. Смятам да отида към... Не към Африка. Към Африка ще отида към Испания. Мисля, че в Испания има една лодка, са ми казвали, с която можеш да стигнеш до Америка и тия. Ще обиколим Северна и Южна Америка. Аз тук съм събрал някакви парички. Ще ги пробваме. А ти... Гадина! Стига! Аз имам стени, готино. Какво? Аз щях стена? Не съм. Супер пауър силно. Русията пауър. Нати. Какво? Как му уби? Кой му уби? Бати. Това е нацистко. Стига! Умри с отваш. Не! Бати. Да. Скъпата лодка. Дестинки. Бати, дестинки лодка. Аз трябва да стана корабостроител. Тук очаквам да има нещо. Странно. Мексико. Готино. Не мисли да надолу. Я видим в Канада какво има. Канада. Обикалям около USA. Изодеря Канада. Канадата пауър. Канадата пауър. Как? Не, Аляска. Исках Аляска да видя. Тя е към USA. И за да не бъгне играта, са го направили така. Канада не е с толкова внушителни размери, колкото иначе. Излишно мога да мина през тази горичка. Защото не мога да мина през тази горичката, но... То терорист къде чак се е заврял. Що не се заврят при такива горички, но ти от Германия? Някой да ми обясни, защото аз съм прост и не мога да се сетя. Като терористи. Бати, тук очаквах да има нещо. Сега... Бати, величието. Това е много страшен. Аз мятам да емигрирам. Така малко ще емигрирам. Бати.
Ай, хейт. Бати. Бас. Ого. Сега преувеличих с оплакванията. Тази игра ми се струва доста готина. Макар и да изглежда доста скучна. Но много смешна. Каква е тази нацистска Германия, бе? Къде ги тия? Бати хитлеристическото. Бати слабашкото. Добре, това беше доста лесно и... Ремов кебаб. Бати. Ама вампар. Бамо, това не мога да прочети, даже ма... Leonid Money. High Balkans. Вудко. Тая игра ми се струва готина, това беше малко като ревю едва ли не. Защото тя буквално беше пусната преди няколко часа. А какво? Аз докато се заговарям и... Иначе е доста забавна. Защото аз винаги съм искал да бъда държава, която да унищожава други държави. И успях да го постигна с тази игра. Така че да, със сигурност ма кефи. Но много умирам да му се не види. Иначе другото е окей.